Дами и господа, този поздрав е специално направен от мечоводача от Мъглиж и неговата жена Искра, и за сина си Гагари, за всички мои душмани. Не може да сте на моето ниво специално за Мечотранс. За най-добрия в Златна Мъглиж, оригинал от Мечо Бартера. Мечоводача и Тало, леско семейство от Златна Мъглиж. Поздрав Керава, Меромняке, Кралица-ке, Искра-ке, о Мечо Транс, кај си леско. Рожден ден ромален, ми фамилија, мастарен тумаре мосте. Фамилија Капабарафту мен. Вали гърми на водача, пак му върви, ефтино кара, ефтино вози, викнало се Северна и Южна България. Си барвало, о водачи, о најбаро, Анди Златна Мъглиж, водаческе обаре дому, како баре виле, ефтино лев, ефтино викне всичко сам, постигна сам се издигна. Има жена, къща, палац и најкрасивите деца. Вали гърми на водача, пак му върви, ефтино кара, ефтино зима, викнало се Северна и Южна Холандия. Мечо Бартера, тишунен со вакерова, на шиперавена ме даде водачи. Па аме синјам думо думесте, одоле си баре легендарија. Тари бари Златна Мъглиж, о водача, о баре дому како баре ви.